Здравейте, аз съм Александра Зонкова, а вие сте с Военни дневници, предаването, което ви разказва за по-важните събития в областта на отбраната и въоръжените сили. Служба военна информация отбеляза 104 години от своето създаване. На тържеството по повод празника министърът на отбраната Аню Ангелов поздрави личния състав на службата и награди военнослужещи за висок професионализъм. Той им каза, че техният труд е изключително важен за държавните институции, за определенето на отбранителната политика на Министерството на отбраната, за българската армия и за партньорите в разузнавателните служби на НАТО и Европейския съюз. Законът за военното разузнаване ще разпише ясни правила за дейността на системата на военното разузнаване и ще направи по-видим за обществото изключително ценния принос на служба военна информация за националната сигурност и външната политика на страната. Това заяви министърът на отбраната Аню Ангелов на тържествено събрание в служба военна информация по повод 104-та годишнина от създаването на българското военно разузнаване. Министърът благодари на военните разузнавачи за професионалното изпълнение на важните задачи в интерес на българската армия, в осигуряването на мисиите и операциите, в които участват български военнослужещи по линия на НАТО и Европейския съюз, както и за вземането на важни решения от държавното ръководство. Вярвам безрезервно на вашите анализи, изтъкна министърът. Началникът на отбраната генерал Симон Симонов награди службата с почетен плакет на българската армия. Изпълняващия длъжността директор на службата Веселин Иванов подчерта, че военна информация, въпреки ведомственото си подчинение, изпълнява значителен обем задачи, които са от национално и наднационално значение и са в интерес на цялото българско общество. Единствено и само в сферата на компетенции на военното разузнаване е изпълнението на специфичните дейности по линия на НАТО и Европейския съюз. Такава е практиката в цялата евроатлантическа общност, независимо от подчинението на службата. На тържественото събрание присъстваха още заместник-министърът на отбраната Августина Цветкова, заместник-началникът на отбраната вице-адмирал Пламен Манушев, постоянният секретар на отбраната Николай Милков и други представители на Министерството на отбраната. Официалните лица положиха венци и цветя пред паметника на загиналите военни разузнавачи при изпълнение на служебния им дълг. Само 2 проекта за модернизация на армията няма да стартират през тази година от всичките 13, които са заложени стратегически в инвестиционния план-програма на Министерството на отбраната до 2020 година. Това съобщи министърът на отбраната Аню Ангелов в отговор на въпрос на военния телевизионен канал, свързан с развитието на проектите за модернизация на армията ни. Само 2 проекта за модернизация на армията няма да стартират през тази година от всичките 13, които са заложени стратегически в инвестиционния план-програма на Министерството на отбраната до 2020 година. Така министърът на отбраната Аню Ангелов отговори на въпрос на военния телевизионен канал за проектите за модернизация. Няма да дадем старт на някакъв конкурс през тази година. Това е многоцелеви изтребител и втория е нова система въоръжение кораб за нашите 3 фрегати. Това са нещата, които няма да можем да направим. Всички останали, някои от тях имаме сключени вече договори и са в изпълнение, по други ще предстои да разговаряме, да сключим договори до края на първото полугодие с Юрокоптер специално по логистичната поддръжка, което също е проект на модернизация. И имаме редица елементи от комуникационно-информационната система, които също работа по тях върви. Целите на министерството остават същите, но няма как да се обявят конкурси при условие, че няма сигурност в финансовото осигуряване, обясни военният министър. Той опроверга спекулациите, че страната ни можела да капитулира в рамките на 48 часа, ако бъде нападната изненадващо. Разчетите, които са направени, показват, че в рамките на тези въоръжени сили с малки корекции, много малки корекции в сравнение с корекциите правени далеч преди мен от други министри и други правителства, можем да изпълним задачата, която стои пред българската армия, да осигури териториалната цялост и да защити страната. Министърът обясни, че в съвременният свят стратегическа изненада по никакъв начин не може да се осъществи. Заплахите са други, както и начините за тяхното противодействие. Аню Ангелов изтъкна, че има съгласувани планове с Алианса, кога и какви войски идват у нас в случай на военна криза. Министър Ангелов коментира и закона за военното разузнаване, който трябва да бъде внесен в Министерски съвет вероятно следващият месец. Затова и в националната стратегия ние записахме, че трябва да има единна разузнавателна общност. Това означава самостоятелни, но много добре координирани действия на различните видове разузнаване и контразузнаване.
Това е същността на промяната, която трябва да бъде осъществена. Тъй като служба военна информация е само едно, макар и най-високото стратегическо, но само едно звено от трите нива на военно разузнаване. Това са стратегическо, оперативно и тактическо. Ние няма как да ударим стратегическото звено да отиде някъде другаде, а оперативно-тактическо стана българската армия. Те действат като една система, макар и сложна система. Затова и премиера, и аз естествено считам, и всички експерти от съвета сигурно считат, че военното разузнаване ще остане като система, военно разузнаване. Затова забележете, наименованието на закона не е закон за служба военна информация, е закон за военното разузнаване. Ще остане като такава система отделно. Правителството отдавна смята, че Националната разузнавателна служба и НСО трябва да преминат към изпълнителната власт. Това вероятно ще стане след встъпването в длъжност на новия президент Росен Плевнелиев. Министър Ангелов присъства на представянето на юбилейни календари, посветени на 100 годишнината от Балканската освободителна война. Календарите са издадени от Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, като част от националната кампания на организацията "Памет българска. Героични войни на България". С тържествено вдигане на военноморския флаг и флаговете за разцветяване във военноморска база Варна беше открита новата учебна година. При откриването началникът на военноморските сили контраадмирал Румен Николов съобщи, че предстоят съкращения на около 500 души от военноморските сили. Ще бъде редуциран и броят на минно-чистачните кораби във военноморска база Варна. Контраадмирал Николов уточни, че на повечето от съкратените ще бъдат предложени нови позиции в военния флот. Новата учебна година беше открита и във военните формирования на българската армия и структурите, които са пряко подчинение на министъра на отбраната. Започна новата учебна година във военните формирования на българската армия и структурите на пряко подчинение на министъра на отбраната. Във военноморска база Варна в началото на ритуала по откриването на учебната година тържествено бе вдигнат националният флаг. Командващият военноморските сили контраадмирал Румен Николов приветства военнослужащите и изрази увереност, че през настоящата година екипажите на бойните кораби ще се представят успешно в предстоящите учения. Да пожелая на вас и на семейството ви здраве и успехи. Те не могат да бъдат без късмета, който да съпътства всеки от вас. Командирът на военноморска база Варна, капитан първи ранг Коста Андреев, изтъкна, че 2011 година е била успешна за базата, а поставените задачи изпълнени. Изграждане на единна логистична структура, която да може да оказва пълна и всестранна подкрепа на бойните кораби и на спомагателните кораби на море. В студеното море водолази изпробваха екипировката в зимни условия. Екипажите на фрегата Смели демонстрираха управление на артилерийските установки за стрелба по въздушни цели. На спомагателния кораб капитан Димитър Добрев се проведе учение борба с пожар на борда, а екипажът на минен ловец Цибър тества управляемият апарат за откриване и обезвреждане на мини. Насилието срещу антиправителствените демонстранти в Сирия ескалира, независимо, че в страната пристигнаха независими наблюдатели на Арабската лига. През изминалата седмица един от наблюдателите прекрати мисията си и напусна страната. Той определи мисията на панарабската организация като фарс. Ануар Малек, един от наблюдателите на Арабската лига, напусна Сирия, погносен от събитията там и обвини режима на президента Башар Асад във военни престъпления. В интервю за катарската телевизия Ал Джазира наблюдателят определи като фарс подписаният от Дамаск мирен договор, с който трябва да се прекрати насилието срещу демонстрантите. Снайперистите продължават да стрелят по хората, танковете въобще не се изтеглят, а временно ги преместват. Продължават и безразборните арести на хора, коментира Малек. В същото време от ООН съобщиха, че от началото на мисията убийства на мирни граждани са зачестили. От началото на мониторинговата мисия на Арабската лига са били убити 400 души, което е повече от 40 на ден или много повече, отколкото преди наблюдателите да пристигнат в Сирия. За президента Башар Асад протестите срещу неговото управление остават терористичен заговор от чужди агенции. В първото си интервю от няколко месеца той обеща да смаже терористите с железен юмрук. Асад дори обвини наблюдателите на Арабската лига в заговор срещу неговото управление. През последните 55 години Белгийският научно-изследователски институт фон Карман се утвърждава като ключов за изследванията в областта на отбраната и въоръжените сили. В финансирането на института участват голяма част от страните членки на НАТО. Научното средище разполага и с уникална база за изучаване на аеронавтиката и космонавтиката.
Белгийският научно-изследователски институт фон Карман разполага с една от най-уникалните бази в света за изследвания в областта на аеронавтиката и космонавтиката. Например, в този тунел могат да се пресъздадат въздушните условия при полет на изтребител. Дори въздушната струя, която минава през него, може да надвиши 14 пъти скоростта на звука. С тези тестове учените могат да получат представа на какви условия се подлага един космически кораб при излитане или приземяване. Специално бутало компресира въздуха. За да пресъздадем условията на Марс, например, използваме въглероден диоксид. За навлизане в земната атмосфера се използва въздух. Това, което прави този въздушен тунел специален, е, че работи за много кратко време. Говорим за част от секундата, през която можем да направим измервания за налягането, въздушния поток, енергията, които влияят на моделите. Учените от института фон Карман изследват точно определени научни феномени и тяхната употреба в аеронавтиката и космонавтиката. Например, те могат да отчитат как скоростта и горещината ще въздействат на самолетното крило. Така, ако има проблем, те могат да го решат. Резултатите от подобно изследване се използват от различни фирми, за да подобрят продуктите си. Ние обслужваме две области – цивилната и военната. Това ни позволява да изучаваме различни модели, които се използват както от военните, така и от цивилните. Например, от високоскоростните самолети и въздушните филтри до транспорта, като навлизането в атмосферата и въобще космическите приложения. В института фон Карман работят едни от най-големите специалисти. Той съществува от 55 години и частично е спонсориран от страните в НАТО. Работата на изследователите в него се базира върху резултатите, генерирани от компютрите, но за да са сигурни в тестовете, те се проверяват от повече от 50 свръхмодерни инсталации. Това е задължително условие, с което учените могат на 100% да са сигурни, например, че могат да изстрелят ракета в космоса. Добър пример за това оборудване е плазматронът. Той е единствен по рода си и може да генерира температура до 10 000 градуса по Целзий. Това е плазмена инсталация, която може да пресъздаде условията при навлизане в земната атмосфера с голяма скорост. Например, първият слой на атмосферата се намира на 100 км височина. Когато започвате да се спускате в атмосфера, скоростта се забавя с сгъстяването на въздушните слоеве. И колкото повече забавяте скоростта, толкова по-горещо става. Образува се шокова вълна, а зад нея въздуха се сгорещява значително. За да разберат учените как горещината влияе на материалите, те ги поставят в плазматронът. В института фон Карман се правят и други експерименти. Младите учени могат да правят опити с лазерни технологии. Всяка година институтът е домакин на специална програма, предназначена за млади специалисти от страните членки на НАТО. Серджо е италианец. Той е на 30 години и се опитва да докаже своята теза с дизайни на турбини. Като останалите 50 на студенти, той минава през предварителен курс. За него тази работна среда е голям плюс за професионалното му развитие. Стажът дава възможност да работиш на доста високо научно ниво. В същото време има шанса да си в екип с други млади изследователи, както и с експерти и професори, които ръководят проучванията. Така мога да предлагам идеи и експериментите, които аз лично смятам, че ще са ви в полза в моята област. Отделно тук имам възможността да получа достъп до свръхмодерната технология и в същото време да съм в международната среда с хора от всички страни, членки на НАТО. Освен плазматрони и целият свръхмодерен арсенал от различни устройства, институтът учи младите изследователи да си сътрудничат, да споделят идеи в областта на въздушната динамика. Или в онази област на науката, която покрива всички феномени, свързани с силите на вятъра и водата и как те действат върху телата. С други думи, институтът е добър пример за истинска инвестиция в бъдещето. Това беше всичко за този брой на военни дневници. Бъдете с нас и следващата седмица, през която ще продължаваме да следим темите от областта на отбраната и сигурността. От мен, Александра Зонкова, приятна вечер. Останете с програмата на Военния телевизионен канал.